стари основи. Преди пещерата лапката. От тракийско време. Полукръг. Камък със суха зидария. Колко добре е запълнен. Той почти метър има. Тук продължава. Тревата се е изгубила. Тук Васко къде е. Къде върви кръга. И тук на 50 метра при тази гора е голямата могила. И тук два вала има отгоре. Той като крепостна стена е било. Данчо ги гледахме. Его тук единия пояс. И там има втори. Его тук той си е като... Къде е огражда тук? Натам върви.